пъти, когато отивате на лекар, ви се случва нещо като това. Докторе, боли ме ръката. Добре, ще ви изпиша тук едни капки за нос. Гърло боли ли ви? Не, доктор, ме боли ръката, не гърло. Добре, значи не ви боли гърлото, а вие вакциниран ли сте тая година? Вакциниран ли сте? Какво стоиме това с ръката ми? На вас ръка ви боли. Добре, аз тук профилактично едни капки за нос все пак съм ви написала. Един сироп за кашлица и нещо за главата. И вече за ръката пийте един аспирин и се оправите. А когато ви напишат рецепта, обикновено изглежда ето така. Има и доктори, които просто толкова ги мързи, че просто ви препращат на други доктори и така нататък, които дори не ви трябват. Докторе, боли ме корем. Да ви запише час при уролога. О, докторе, боли ме окото. Много ме боли, докторе! Добре, сега ще ви пратя на ушино с гърло. Докторе, нещо ме боли глава. Вие сте за хирург. Това беше клипа ни. Дано да ви е харесал. И чао!